Здравейте, приятели и съмишленици на Сдружение Азбукари. Вие сте с поредния епизод на предаването на съмест доктор Николай Георгиев. В днешния репортаж ще ви покажем един занемарен паметник, който за съжаление е занемарен не от вчера, от днеска, ами от години. И Столичната община и Министерството на отбраната си прехвърлят топката аджеба, кой трябва да се погрижи да може един паметник на загинали български войници да изглежда по достоен начин, а не, както виждате, целият изтраскан и абсолютно занемарен. Тук е и паметника, на който би трябвало да бъдат изписани имената на ръководителите на танковата бригада, именно заради казарма, помещаваща се тук на това място в квартал Яворов, се намира и паметника на загиналите български танкисти по време на Втората световна война. Бързам да подчертая, че това е паметник на загиналите танкисти, когато вече в последните дни на войната България преобръща своята позиция и обявява война на хитлеристка Германия и се включва в действията срещу нея. Именно тогава и загиват български танкисти, които са били разположени, тяхната казарма е била разположена точно тук, на това място, което виждате в момента. Отзад вече има детска градина, но някога именно тук са били изградите на казармата и именно за това тук е разположен и този паметник, нещо, което малко хора знаят, защото много често се казва, че защо стои този танк тук, той загрозява едва ли не детската площадка, но има основание да стои този паметник именно тук, не е това случайно. Бързам да ви покажа и тук мемориалната плоча, която би трябвало на нея да бъдат изписани имената на загиналите танкисти, но за съжаление, понеже на времето тук имаше надписи, които бяха от метал, те отдавна бяха унищожени. Ето тук и битките са минали и са оставили своите белези. Бяха откраднати тези метални надписи, след това се направи опит да бъдат изписани с мастило, но то вече е избледняло. Ето само основния надпис, който е изписан с черно останал. Вечна слава на загиналите през Отечествената война 44-45 от бронираната бригада. Все пак България решава да се включи във война срещу хитлеристка Германия и би трябвало жертвите, паднали в тези битки, да бъдат почетени по достоен начин, а не с паметник, който е занемарен и израст. Да се надяваме, че по Столична община ще вземат мерки поне малко да осветят участъка. Тук виждате, има една лампа, която традиционно не работи. Тя почти никога не е светила. Тук има още една лампа, която сега се вижда, но лятно време, когато дърветата се раззеленят, нищо не се вижда от тази лампа. Тя, виждате, даже и сега трудно може да бъде забелязана. А от тук все пак минават и доста ученици, които отиват в 31-во училище, което се намира малко по-надолу. Така че се надяваме Столична община поне малко да направи по-светъл този район, да се погрижи за него, да бъдат изчистена площадката, защото доста често в този район се събират и боклуци, става едно така малко сметище, просто никой не си прави труда да чисти. И да се надяваме, че Министерството на отбраната, които отговарят за този паметник, ще се погрижат той да бъде очистен и да придобие нормален вид, да бъдат премахнати всевъзможните надписи по него. Не струва много пари и средства това нещо, не изисква и много време, просто малко повече добро желание. Това беше в днешното предаване на съмест доктор Николай Георгиев. Очаквайте ни с нови интересни интервюта и репортажи. Благодаря.